Здравейте! Дойде време да направя това, което трябваше да направя отдавна. Волеизявление на човека, афидевит, удостоверение, обявление за наличието ми измежду живите човеци. От жив мъж със собствено име Радослав, син на Антон, от родовите Радушеви и Атанасови и други неизвестни на мен български родове. Правови статус – жив човек, суверен народ, власт по Конституция. Този документ е валиден на всяка територия и трябва да бъде приет като документ в съответствие с естествени международни, извън териториални, суверенни и други права, без ущърб за притежателя. Всички права и свободи са запазени и защитени от териториалните закони и международното право. На притежателя на този документ да се оказва помощ и всякакъв вид подкрепа. Аз вечно живата божествена душа, проявена в тяло на мъж, Сими Радослав, от родова линия по баща Антонов, съм мъж от плът, кръв и кости, с дух и душа, съвест, съзнание, ум и разум. Създаден съм по воля и подобие на Твореца и между нас няма посредници. Наследник съм на моите деди, наследници на тази земя България, и упражнявам цялата власт на суверен, дадена ми от Твореца по вселенските кони. По волята на Твореца съм свободен от задължение пред всякакви личности, лица, персони, физически и юридически лица, корпорации и други образования и същности, и указвам, че притежавам всички известни права и свободи на жив, свободен човек и суверен мъж Радослав на земята. Известявам, че както преди, така и сега аз съм жив и от деня на моето раждане нито за момент не съм се губил без вест нито на сушата, нито на морето. Отхвърлям, анулирам, отричам всички договори и оферти, сключени по-рано от мен, както и тези сключени по умълчание и чрез измама, с изключение на изгодните за мен. С това волеизявление снемам, отхвърлям и анулирам всички дадени от мен клетви и разтрогвам всички договори, подписани от мен със скрита информация и знания, въвеждайки ме в заблуждение. Личната карта не може да се счита за договор, тъй като скрито от мен в нея е вмъкнато съдържание или структура на юридическо лице, изписано с главни букви, фамилия, име, бащино, както се изписват фирми. Аз, жив човек, мъж Радослав, не се разпознавам в тези документи. Този факт на превръщането ми в частна фирма е скрит от мен, а моя подпис върху личната карта е придобит с измама. Поради това личната карта е само фикция и няма силата на договор. Уведомявам, че ще използвам лична карта само ако е в моя полза и изгода. Аз, жив мъж Радослав, живороден, на територията на България, земята, народност българин, вечно живата божествена душа, проявена в тялото на жив човек от плът и кръв, кости, дух, съвест, съзнание, ум и разум, жив мъж, суверен, Сими Радослав, съм съучредител и бенефициер, изгодополучател на персоната, гражданина, физическото лице, юридическото лице господин, правната фикция Радушев Радослав Антонов. И аз мога да задействам от мое име и в моя полза тази персона, гражданин, физическо лице, юридическо лице, господин, правна фикция, само тогава, когато е изгодно на мен и е нужно за моя полза. Всяко движимо и недвижимо имущество, регистрирано до сега или в бъдеще на персоната, гражданина, физическото лице, юридическото лице, господин, правната фикция Радушев Радослав Антонов, принадлежи на мен, жив, свободен човек, суверен мъж Радослав. Не се нуждая от вашето опекунство върху мен, моето здраве, моето семейство, моето имущество, всички мои активи. Творецът ме е надарил по право с всичко при моето раждане. Творецът дарява на всички при раждането ресурси и земя, разпределени поравно. Властта, дадена ми от Твореца, упражнявам непосредствено, по нравственост, съвест, с чест, достоинство, доблест и справедливост,
чрез заповеди по въпросите, касаещи моите неотменими права и свободи по рождение, както и свързани с правата и свободите на моето семейство. Заповедите, дадени от мен, се изпълняват незабавно от физически и юридически лица, фирми, корпорации, държавни органи и други подобни правни образувания и фикции. При неизпълнението им ми се дължи компенсация за нанесените загуби от всякакъв характер. За най-скъпия и невъзстановим ресурс – времето, в размер на сума, определена от мен в зависимост от дадения момент и степента на инфлацията. Оставям в себе си правото да променям единиците за обезвъзмездяване за 1 минута време. Известявам, че за да се изисква предоставянето на лична карта от мен, удостоверяваща персоната Радушев Радослав Антонов, е нужно да ми бъде предоставен документ за боравене с лични данни от длъжностното лице, служебното лице, което изисква лична карта. Служебното лице, което иска лична карта за проверка, няма право да я предоставя на трети лица или друга страна. Взаимоотношенията с частни организации се уреждат по силата на офертно-акцептните отношения и договорното право е единствения закон. Аз, жив човек, мъж Радослав, известявам, че ще използвам за идентификация мой авторски документ с авторски автограф. Те са мой авторски идентификатор и служат за самоидентификация и моя интелектуална собственост, както и тази на личната карта. Забранявам използването на моите лични данни, моето изображение, плодовете на моя труд, а също и всички данни, пряко или косвено касаещи мен и живота, здравето ми, без изричното ми писмено разрешение. Известявам, че частните корпорации нямат право да замесват държавата, да притежават репресивни органи на държавна власт и да изискват каквото и да е подчинение от мен, без подписването на осъзнат договор от двете страни. Аз мога да използвам това волеизявление винаги и на всички места, където и когато ми е нужно. Даденото волеизявление е съставено, написано, автографирано собственоръчно от мен и също с моя интелектуална собственост, както и моят автограф. Забранявам копирането и обработката на данните без моето съгласие, а също така и принуждаването към даване на такова съгласие. Право на тълкуване на даденото волеизявление остава само за автора, за мен, вечно живата душа, проявена в тяло на жив човек, мъж Радослав. Нищо от написаното в настоящото волеизявление не може да бъде използвано срещу мен, на моето минало, настояще и бъдеще. Притежавам неотменни божествени свободи, съучредител и бенефициер съм на правната фикция Радушев Радослав Антонов. За всяко посегателство или негативно действие срещу мен и моето семейство, приятели, както и всички божествени души, са в сила вселенските космически кони. Настоящото волеизявление, освен в писмен вид, е публикувано официално със свободен достъп в видеоплатформи и социални мрежи. Настоящото волеизявление е за да послужи на мен пред всички организации, корпорации, юридически лица, физически лица, длъжностни и служебни лица. Уведомени един, уведомени всички. Всички права и свободи запазени. Волеизявлението е официално и ретроактивно. Настоящото волеизявление написах на 31 януари 2025 година. Благодаря.